Стара Загора е вторият ми най-любим град в България след София. И днес ще се разходим там. Ще посетим Аязмото и Панорамата с един от добрите ми приятели. И след това ще опитаме най-вкусните сандвичи в града. Така че, ако това ви звучи интересно, може да останете до края на видеото. И нека не губим повече време, а да започваме. Както може да видите, пристигнах от Крумово до Пловдив изток. Но този път реших да не минавам през Христо Ботев, където минават всички автобуси, а да пробвам страната на Кичука. За някой от вас най-вероятно улица Кукуш е позната. За мен обаче не е, но се доверявам на Google Maps и се надявам, че няма да ме излъже. И точно както беше плана, излизам на булевард Македония, където е и билата и просеката към ЖП гарата. Сега как се посича тук един господ знае. А, отдолу се минаваше, да. Ето че аз даже подълних малко, все още 7.52, а влакът е в 8.15 за Варна от втори Глух. Значи хора, ето го влакчето, дошло е. Сега обаче трябва да се търса, може би местата къде са. Значи хора, успя да намеря вагон едно и... Йес! Има контакти, е това ми трябваше. Сега, търсим място 65. Хора, този вагон е празен, буквално. Следете какво става. Ето, Майя съм тука. 61, 62, 63, 64, 66. Аха, ясно. По моята логика това трябва да е 65. Ето, ако не ми вярвате, вагон 1, 65. Яко. Забавното обаче в случая е, че все още нямаме машина. А, ето я, идва машинката. Дече ни придвижи. Това между другото е от новите глухи коловози, които до сега бяха челни, но вече са глухи. И още по-яко има контакт, че тока кога ще го включат, щом в момента машината се включи, би трябвало и тока да ни включат много скоро, да се надяваме, че имаме ток, нали? В момента не работи. Аз даже наскоро научих, че над влаковете, където е пантограма, върват 10 000 волта или даже повече, и вътре има някакви преобразователи, които пускат по системата тук 220 волта. Друго яко нещо е, че в момента съм във влака за Варна и както може да видите, тук няма абсолютно никой. Буквално целият вагон е празен, моето купе също, да се надяваме, че няма дори някой. Но пък няма да откажа малко компания. Освен това в посока Варна и Стара Загора не съм пътувал от над 2 години. Така че сега ще се припомним какво беше там и как изглеждаше гарата на Стара Загора. Защото като бях последно, тя беше в ремонт и след това не си спомням как беше изобщо. Ето го и влакчето за София, което наскоро използвах. Както си спомните от видеото, ето тук. А след малко е и наш ред да заминаваме към Варна. Айде хора, 8.15, чухме свивката. Айде, заминаваме. От втори глух коловоз. Не челен, а глух в Пловдив. И сега ми е много интересно откъде ще минем, защото до сега съм минавал към посока София, обаче към Варна в посока София... Не знам как става тази работа, но днес ще разберем със сигурност. Ако това видео събере 20 харесвания или повече, аз ще стана машинист на влак за един ден. Ето ги там линиите за София. Ние се отделяме някъде в страни, което е много интересно между другото. Сега се етиха да минаваме. Сега ще минем май под моста, който минава тук за Смирненски. Добре, да ще минем над моста. Не под моста, над моста. Сетих се къде отиваме, да. Тук заобикаляме младежкия хълм. И дай ще минем през английската гимназия. Вратата ми ще затвори сама. Автоматик. Хора, тук е много интересно. Отляво има път, една лента. Дясно също има път, друга лента. И влака ме нава по средата. Това за първи път го виждам в Пловдив. Наистина до сега верно, че не съм минавал тук. Обаче това е много интересно за мен. Ето тук спирка за градски транспорт. Това е друг към моят Пловдив. Ето е десятката. Сетих се кое е това. Мале хора, аз тук бях вчера, гледах кино с ни приятели. Мале, да. И ние минаваме тук.
по средата. Значи ето какво минава от тук, ясно, разбрах, бах към Варна. И тук, ако не се лъжа, е мястото, от което тръгваме за Приморско след една седмица. Да, това е стадиончето Пловдив. Ето тук минаваме и реката. Гребната база беше в ляво, ние минаваме над реката. И тук би трябвало да минем над булевард България. Тук има някакъв стадион. Хора, какъв е този стадион? Някой знае ли от вас? Ето го там, това. Оля, забравих как се казва. Някакъв нещо беше там. Но ето го и булевард България и английската гимназия някъде там в далечината. Еха. Винаги, ама винаги съм си мечтал да мина от тука. Абе хора, влака си е бърз. Няма спор. Ето е автомагистрала Тракия. В момента влака се движи с 130 км в час, което е максималното за този тип машини. Виждате снимка на екраните си от телефона ми. А пък аз, докато пътувам, се уча какво е двигател с вътрешно горене. Айде хора, запознай се много добре с колата и нейните части и вижте какво виждам далечината. Високите блокове на Стара Загора. Моята любима Стара Загора, която не съм виждал от над 2 години. Не можете да се представите в момента колко съм щастлив, че отново съм тук. Добре хора, пребрах си нещата и поглеждам насам дали на графата. Оле, дай отивам към графата, че си вода. Това е влага без мен. Айде хора, газ към графата. Ето и да Стара Загора, ще колко е яка. До виждане, лек път. Благодаря. Ето го локомотивчето. Суперско локомотивче, сега тук насам някакси трябва да се дойде. Аха, бе. Ей хора, да го се оставя за гора. Часът е 10:07, влак трябваше да пресвини в 9:02, това са само 5 минути закъснение. Това скоро не ми се беше случило да закъснее толкова малко влак. Еми, добре дошли официално в Стара Загора, само това мога да кажа. Хора, зашеметен съм. Погледнете само за какво става въпрос. Цялата гара е уникално променена. Вярно е, че не съм идвал от 2 години. Това не си го представях. Значи, върва си и виждам табела ПФК БВО 1916. Това са цели 2 години след като моят любим отбор в Левски е създаден. Те фонтани не си ги спомням като бях преди. Явно са някакви нови, преди и не съм минал от тука. Едно нещо, което ми хареса в този град, освен правите улици, е, че имат тролей все още, за разлика от нашия любим град Пловдив. А па сега се насочваме към Аязмото, което един добър приятел щеше да ми го покаже преди 2 години, но така и не се получиха нещата и аз така и не го видях. В момента се намираме на един от най-големите центрове в цяла България, или по-точно един от най-дългите. Не знам защо, обаче разположението на общината много ми харесва. Както можете да видите зад мен, целият парк е някакъв супер якия. Насякъде има пейки, дървета, супер много дървета и като цяло яко изглежда. Интересното се вижда доста знамена наведени. Тук е някакво супер странното дърво. Ало, какво си бе? Я да видим кой от вас може да познае какво се е случило през 1902 година на 19 юли. Бейсик фонтанче. А не е много бейсик, да ви кажа честно. Вода идва от тук, тук пръска наляво надясно. А работеща чешмичка. Е, това вече е рядкост да се види по нашия край. Тук малко вайб на античния театър. Сцена и разкопки отзад. Тук можем да видим театъра, който ми казаха, че е много як. А пък отсреща се намира и библиотеката на града. Хора, това е уникален град. Искам само да погледнете. Това малко ми вайба на булевард Руски. Две платна за коли в средата, място за отдих. И цялото това нещо е покрито с дървета. Освен това, има и фонтанче. Значи ние в момента вървим малко по вело алея, надяваме се някой байкър да ни не изненада в гръб. Но ако видите това видео, значи съм оживял и не ме е бъснал някой колоездач. Паметник. С много интересно послание.
И след 3 години желание, най-после имам възможността да видя и да се докосна до аязмото. Не знам дали има смисъл да се повтарям, обаче тук е много красиво, защото един немалък парк е заобграден с много дървета. Мали тук направо се едно някаква планинка. Борче с шешарки, деца си играят там. А пък тук е идеално за любителите на велосипеди. Вау! Абе, хора, какво се случва тук, бе? Ще ме бомбардират ли, ало? Хора, тая камерка малко... Някой е видял сметката. Тук ми прави впечатление, че има много пейки, които са разположени равномерно. Не е като новата улица на Хаджи Димитър в Пловдив, дето има 72 пейки на 550 метра. Емили, за жалост трябва да се отклоним по малко по-интересен маршрут. Тук има табелка за туристи, като нас, но може да се мине с велосипед. Еми хора, нека нашето приключение да започне. Ууу, какво виждат очите ми? Ау! Сега разбирам защо идват хората с колело тук. Гоше от Б-клас, ако гледаш това видео, трябва да дойдем тук задължително с тебе. Значи хора, това тук малко невъзможно изглежда за мене. Вече знаете, че ако съберем 20 харесвания на това видео, ще ставам машинист на влак. Но ако съберем над 30 харесвания, ще дойда в Стара Загора с колело и ще обиколя целия град. Както видяхте, това място е уникално и най-вероятно ще го посетим с колело през следващата 2025 година. Освен това, тук можем да видим чешмичка, която идва от много интересен извор. Освен това е фонтанче, което директно може да скочим, да си вземем един душ. Еха. Значи тук това, което може да видим е игрище. Тук има мрежичка. И поредния парк с много пейки. И с една дома рай. Значи хора върват тук и виждам следното нещо. Цели 3 линии, по 2 от които можеш да караш колело и да се спускаш особено. Ето от там, а по третата можеш да минеш някоя тротинетка или пък с количка. Тая вода е хубава. Значи хора, препоръчвам ви, ако ви се занимава, вземете си колелото и се разкарайте насам. Изглежда невероятно. Аз ако бях по-близо, ще я да идвам по-често. Това буквално е тежък и мощен вайб. Наседнал си в планината, разкарваш се, ходиш по някой маршрут, заобграден си от бровчета и не ходиш по някакъв обикновен път. Но всъщност не. В случая ти си в Стара Загора. Значи вадиш си дрона от раницата, подготвяш се да го се тъпнеш и какво виждаш? Котка. Здравей, котки. Как си? Ало! Пуснахме дрончето, снимахме от това красиво местенце. Това е беседка, която се казва Панорама и наистина има много добра панорама, особено там към Самарския паметник. Освен това, там има много интересна хранилка за птици, която разбрах, че е поставена от местна група, която се занимава с такива неща. Та хора, сега слязахме от планината и се насочваме към сандвичака, от което ще си вземем нещо много яко, което го планираме може би от една година. Не знаех, че Стара Загора е град на над 8000 години. Та, скъпи приятели, в момента може да видим на живо един тролей, който минава. Ето го, закачил се и горе за тока. Много е як. Супер е. Много обичам този тип транспорт.
Много жалко, че в Пловдив ги махнаха. И нека да благодарим и на легенда, без който това видео нямаше да бъде възможно. Току-що бяхме до сандвичака и оттам ми дадаха нещо, което никога не съм си представял. Погледнете! Какво мислите, а? Това изглежда, че има от всичко. В Асеновград построиха и откриха толкова много фирми за бърза храна, но такова нещо скоро не бях опитвал. Този сандвич имаше от всичко и се усещаше как всичко беше приготвено с желание. И така, след едночасова почивка, вече е време да се отправям към ЖП гарата. Видяхме се с Гошето, поговорихме си. Той ми показа едно супер яко място, което евентуално може да караме колелета или да караме тротинетки следващата година. Но всичко това зависи единствено от вас. Ако видеото събере определени харесвания, ще го направя това. Ако не, няма да има смисъл. Така че лайквайте още сега, за да има още мега як контент. И тук виждам някой интересно автобусче на Ивиза 14-ка. Не знаех, че ти чува минава това. Хора, това беше електрически автобус, това имаше много як звук. Аз не знаех, че в Стара Загора има електрически автобуси. Ево, добре се поддържат. Мале хора, едно време като бях тука, спортен комплекс Колодрум, колко по-различно беше, нямаше такъв ремонт изобщо. И също така много, ама много ме радват лампите, които са поставени в земята. И ето, че вече сме тук с ЖП гара Стара Загора. Отивам си взимам билетче и даваме мощна газ на влака. И сега трябва да разгледаме новата гара. Ще започнем като първо видим новите ескалатори, които са поставени. Преди гарата беше на едно и също ниво, така отдолу нямам спомен да ги има жителнища, което е много интересно, но ето че вече има ескалаторчета, както в София, което е супер. Също така, ето тук можем да видим керамичен съд с рисувана в бял шахматна украса. Уу, доста елегантно. Керамичен антропозоморфен съд. Окей. Втори до пети коловоз. Айде де, отвори се. Ало. А, отвори се. Така, статуетка на Зевс. Виждаме тук. Фиала златна. Пети век преди Христа. Стоят статуя на Зевс. Мраморна. О, това е много яко. Много интересни картинки има тук. Така. Тук има някакви керамични съдове. Можем да видим. Сдръжка. И тук керамичен съд с графитна украса. Керамичен съд лилия. О, това е много интересно. И другите неща трябва да ги мина така много бързо, тъй като перона е на друга посока. Тук е трети перон, четвърти и пети коловоз, което мен не ми помага. Аз трябва да се върна. Бюст на Херакъл. Яко. Тук е някакво бакрум все едно. Релеф на лавица, шлем маска. И тук другите... О, лампа много интересна. Минавам ги така по-набързо, тъй като няма време и трябва да таковам таковатата. И да, трябва да се хваща влак. И за последно виждаме керамичен ритон, украсен с ивица, рисувани с червена боя кафе. Пристига пътнически влак. И ето го трети коловоз до втори. И можем да видим как на трети коловоз няма жива душа. На четвърти и пети е пълно с хора. Но тук няма нищо. Това рядко се вижда. Това е влак губута машина отзад. What? What the heck? Това ли е пътническия влак? Ало? Много малък бе. Значи хора, в момента много се радвам, защото сме в пътнически влак, но всъщност той не е пътнически, а е от тези с бързите локомотиви, което означава, че той кара супер бързо и стига 130 км без проблем. Макар че спира на всяка спирка, пак се води един вид бърз влак, но мен ме таксуваха реално за пътнически, защото той си е пътнически, но по някаква причина не е Siemens електричка, а е бърза електричка, което си наистина вау. И то е само един вагон.
от тия по-специфичните, които отново са втора класа. След така, хора, ето че за пореден път има шанс да се изпусна влака за Асеновград. Платил съм си билет за 5:10, в момента е 5:08 и съм до Филипово. За 2 минути е невъзможно да стигна до гарата, но нека да видим какво ще стане. Идеята на кондуктора е, че влак, който има маршрут от 15 км, няма да чака един човек. А по закон, те трябва да се обадят на диспетчерката, която в Пловдив е супер гадна, много не е харесвам тази жена, и да кажат, че има пътник за Асеновград, съответно забравят автобуса, защото аз съм си платил за 5:10. А ако го изпуснат, я чакам до 6:25. За тях може да не е нищо това, ама 6:25 не е малко. Час и 20 минути трябва да чакам. Така че, хора, много ми е интересно да видим дали късмета ще бъде на моя страна или, не знам, отново БДЖ ще се изложи. Ето, ако не ми вярвате, ето го автобусчето в 17:10, което заминава за Крумово. В момента е 17:12. Аз съм някъде до... Не знам къде съм точно, тук минах преди малко стадион Пловдив. Така че, да видим какво ще стане. Супер ми е интересно какво ще случи като цяло. Така че, пласкайте лайк бутона и да видим. Днеска специално бързам да се прибера по-рано, защото има повод. Тоест, по график трябва да се прибера в 6. Но ако трябва хващам 6:25, аз ще се прибера в 7 и нещо. А това не го мислят БДЖ, нали? Пате, къде спираш, бе? Ей сега, ако има чакър автобус, направо ще ги таковам всичките бележари. Здравейте, къде са автобусите за Асеновград? Ето по път. Ами няма ги, къде са? Или това по 18:25, който ги? Не, в 5:10 имам билет за 5:10. Колко е сега, че той замина? Ами аз какво да направя? Идвам от Стара Загора, с пътнически влак. И тук беше автобус, е тръгнал. И кой е виновен в случай? Имаше бригада там влак ще дойде абсолютно на време, вие ли? Как ще дойде абсолютно на време, току-що пресигна? В 15 пресигна. Защо не е подал информация? Ами каза, че не било нужно заради един човек да подава информация. Не, това е друго, там защото има следващ автобус, затова така е причинил диспетчера. Ами имам билет за 5:10 за автобус, идвам с влака в Стара Загора, твърдят ми, че пристигна влака на време, но той не пристига на време, има 5 минути закъснение и аз трябва да се кача 5:10 на автобус, съответно трябва да забавят автобуса, но те не го забавят и аз изпускам автобуса. Издаваме 6:25, хора, издаваме 6:25. 6:25 ми е издава. Е това е да имаш късмет, е това е да имаш късмет. Защото са 15 км и 1 час и 25 минути не са важни, така ли? То за къде е? Пловдив Асеновград. Ами не мога да взема Пловдив Асеновград, защото няма да дам 20 чипса. Очевидно. Защото това е на дрите автобуса, не е на гарата. И сега иска да чакам до 6:25 тука, за да дойде следващия автобус. Затова кондуктора не се обади на диспетчерката. Значи в края на краищата тъпата касиорка в Стара Загора ми е извадила билет за 6:25, а не за 5:10. Нищо, че влака пристига 5:10 тука. И ако го забавят 5 минути, ще стане нещо голямо. Без това чака в Крумово, ма нали логиката в БДЖ-то е огромна, от 0 до 100 е 100% логиката, в кавички. Да. И оная ма пита къде е автобуса, няма го. Викам, естествено, че го няма, вие сте го пустали без мен. И какво ме интересува, че аз съм един обикновен пътник. Обикновен пътник съм аз. И не съм важен. И така, приятели, благодаря ви, че гледате това видео. Лично за мен беше много забавно и много се забавлях в Стара Загора. Ако искате още, пръскайте мощно лайк бутона и се абонирайте за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Аз бях Яни и ще се видим отново много скоро. Чао, чао и до следващия път.